Техо. Честит 3 март на всички. Всеки си празнува по някакъв начин. Аз съм си на къщичката. Сега с баща ми направо пребихме банята и разкъртихме. Иска да ви покажа нещата преди да почнем да къртиме, ама почнахме, гледай какво става тук. Бум! Това са някакви строителни материали, де че запълваме, после там има някакви дупки, де трябва да ги запълниме, защото като трябва да идваме с другата кола, става малко по-бавно и трябва да я пазим. Така, обаче, обичаме, каза, че ще вземем 4x4 и те. Сега ще ви покажа. Тея къщичката, оп, и се подава синия левет. Его е. 4x4, бомбом работата. Много здрава машина. Даже успях да намеря и с автоматична скоростна кутия, за да може и жената да я покара от време на време. И сега, както бях обещал предния път, ще ви вкарам вътре да видите какви съм ги надробил. Така, tego дворчето. Южно, хоп, свети, светлина, яката работа. Така. И сега влизаме вътре. Tego баща ми, дето разкъртихме банята. Ето я. Цак, с едно райдърче. Направо и взехме тока. Чакайте. Така. И тук сме събрали някакви неща. Така. Ето тук тази пукнатина. Виках инженер-конструктор да ми каже какво да правиме, дали е страшно, не трябва да укрепваме почвата пък с основите. Оказва се, че не трябва. Така, пернишкото чудо, човек направо обръща всичкото. Тук, цак. Ето тук друга печица пак гори и гърми. Ето кухнята, дето ще стане спалня. Това ще си го запазя, много ми харесва. Това скрин ли е, рако ли е, какво не знам. Тия ще си ги запазя, защото ми харесват. И това всичкото долу. Тук ще изкараме вода и ще направим малко кухненско бокче. Тук сме планували с дядо ти Митко да изкараме мръсната вода и чиста вода тук, за да може да направим, да сложим пералня. Тук зад вратата, където сме поставили, ще има мивка. Тук ще е душа. Тук ще сложим някаква по-модерна туалетна чиния, ще видим какво ще правим. И в общините това е отвътре. Има много работа. Обаче, като излезеш на дворчето, е мега якото. За сега това е. Остана ви, че има работа. Трябва да се къти. Чао!